Благодаря за думите. Добър да е денят, добър да е следобедът. Преди обаче да започна аз да ви говоря за това колко е важно според мен да останете, да бъдете и да сбъдвате, искам да отделя малко време, за да благодаря на всеки един от вас, че отдели от времето си, за да бъде тук с нас днес, да посети това и да отдаде от времето си на това събитие, за да ни чуе. Именно за времето на оставане обаче по-специално ще си поговорим днес, защото, както може би знаете, на всички ни се иска да владеем времето, уви, не става. Затова ще ви дам един, макар и непоискан, знам, съвет. Не са много приятни непоисканите съвети, но дарявайте времето си умно, ценете го и го разходвайте още по-умно. Преди да заговоря за всичко останало, искам да кажа, че сбъдването, всеки ден да сбъдваш себе си, не значи да не се проваляш, повярвайте ми. Именно успеха се крие в всевъзможно повече провали, които вие направите в живота си. Тепърва с времето, с годините ще го разбирате. Казвам се Петя Кертикова, нося рядка фамилия. Коренът на фамилията Кертик, за тези от вас, които не знаят, може би никой не знае, означава чертичка. И така, всеки един ден аз се стремя да оставям по една чертичка на моята стена на сбъдването от дома, на работа, където и другаде посочете вие. Дали ми се получава? Не всеки път, повярвайте ми, губя битките със себе си. Много ми се иска обаче един ден да спечеля войната. Иска ми се да бъда по-търпелива, по-спокойна. Сега моят малък син, който няма и 2 години, ме учи на това. Мисля, че ще ме научи. Родена съм в Русе. Израснах там с едно малко прекъсване от едни 4 години, които пребивавах в Монтана. Майка ми е от северозападния край, баща ми е русенец. Родена съм в Русе, израснах в семейство, в което нямаше огромно усещане за дом. Но тук идва ред да благодаря на майка ми, на която наистина дължа много и без която нямаше да съм това, което съм днес най-вероятно. Нямах голямо детство, наложи ми се да порасна много бързо, но сега, обръщайки се назад във времето, виждам, че е било за добро, защото се научих да посрещам трудностите сама и след като престане да бъде трудно, да се обърна, да се потупам по рамото и да си кажа, че за пореден път съм успяла да се справя и не съм загубила себе си в това справяне. Защото, знаете, в днешно време начин и бол, някои са по-лесни от други, други обаче не ти позволяват да си легнеш и да спиш със себе си вечер, пък за мен е много важно да мога да спя. Защото имам една такава отвратителна съвест, която ме побърква нещо, ако не съм направила като хората. И така, тук виждате едни 3 снимки, които надали ще ме познаете в тази в дясно. Това е от пистата на националния стадион на НСА. Така изглеждах преди. Моите 13 години тогава нямат нищо общо с сегашните години. Но да, тук ще видите, че съм се занимавала с лека атлетика професионално. Нещо, което беляза моя път и ме отведе до Съединените щати, но преди да ви обясня за това, нека да ви кажа, че винаги съм била дете на движението. От малка играех на народна топка, винаги с момчетата навън, винаги бях в движение, криехме се, гонехме се, игри, които, за съжаление, моя син няма да знае какво представляват. И цялото това движение доведе до момента, в който майка ми просто ме записа на всевъзможни спортове, докато не открих леката атлетика и по-специално средните и дългите бягания, млади хора. Това за мен беше животът ми. Наистина, не знам, може би всеки от вас ще го сравни с нещо, но това за мен беше въздуха, който дишам, да бягам. И сега, като ми стане една голяма манджа в главата, слагам маратонките, ако вали още по-добре, излизам, тренирам, така си проветрявам мозъка, така се чувствам себе си. Започнах да тренирам лека атлетика, въпреки че един от треньорите ми каза, че нищо няма да излезе от мен. Аз напукна всичко, реших да опитам, защото много обичах да бягам, както ви споменах вече.
Явих се на нормативи за прием в спортното училище в град Русе. И постигнах много по-добри времена, отколкото тези, които бяха нужни за прием. И въпреки, че на моята майка, която е преподавател по български език и литература, всички казваха, че аз ще се проваля, ако отида да уча там, защото там има само провалени хора, едва ли не. Напукна всичко, никога не съм слушала някой друг, винаги са ме оставили сама да взимам решенията в живота си, за да може после успехите или провалите да са си лично мои. И така, явих се на нормативите в един слънчев ден, покрих ги и влязох напук на всичко и на всички. От седми клас учех в спортното училище в град Русе. Доказах и ежедневно продължавам да доказвам, че спортът може да върви ръка за ръка с образованието и едното не изключва другото, стига човек да има желание. Завърших спортното училище. През всичкото това време носех почти и само златни медали, колкото и нескромно да звучи. Била съм дългогодишен златен медалист в дисциплините 800, 1500 и 3 км гладко бягане на България в националните шампионати. Кросист на България съм за също така доста години, в които се занимавах. Но безспорно най-големия ми успех, защото все пак сме тук, за да си говорим за пътя до успеха и какво значи успех, е четвъртото ми място на младежки олимпийски игри през 2005 година в Италия. Благодаря! Определям това като голям успех, защото тогава спортът не беше това, което е днес. Състезателите бяха много чисти, ние бяхме още деца. Никой не можеше и да си помисли за нещо друго, така че този резултат, който постигнах, е лично мой, чист резултат. Резултат, който е останал във времето и резултат, който ме прати в Съединените щати. Дете съм на литератори, никога не сме имали много. Живяла съм с много и с малко. Включително ще ви кажа и за какво ми стигнаха парите първата ми вечер в Съединените щати в Давас, когато отидох, но до там ще стигна след малко. Та, леката атлетика и, както обичам да казвам, краката ми платиха образованието. Една стотинка не са дали моите родители. Изпратиха ме напротив само с $100. През 2007 година заминах в един горещ августовски ден в Далас, щата Тексас. Не стига дето всичко беше различно, отвратително различно. Ами и горещината беше непоносима, стигаше до плюс 40 градуса. Така че тренирахме сутрин в 6 часа. И втората тренировка беше вечер към 9-9.30, защото през деня наистина не се дишаше. Та заминах, покрих нормативите. Всъщност ме поканиха от университета, който съм завършила, Южния методистки университет в Далас. Ме поканиха да замина и да уча и да се състезавам за тях, разбира се, на колежанско ниво, защото на национално останах състезател на България. Така смятам, че трябва да бъде. Заминах, беше много трудно, страшно трудно, не знаех добре езика, трябваше да имам определени оценки, за да държа спортната си стипендия, която получих, пълната спортна стипендия, така че нямаше място нито за оплакване, нито за мрънкане, нито за сълзи. Отидох там, събрах се, казано на спортен език, започнах да развивам себе си. Както ви казах, ме изпратиха само с $100, толкова успяха да отделят моите родители, които пари, докато си купя всичко необходимо първоначално, ми стигнаха само за пакетче слънчогледови семки и това вечерях първата си вечер в Далас, преди да получа парите от стипендията, които ми бяха зачислени за храна. Урок, който страшно много ценя, защото пък на по-късен етап в Чикаго, където отидох да работя, ще стигна и до него след малко. Отново имах такива едни перипетии в живота си, отново стартирах от нулата, но точно според мен пакетчето слънчогледови семки ме заведе и ми показа, че трудности ще има, безспорно, но те са преодолими. И както ви казах, хубаво е да се обърнете най-накрая и да си кажете, че пак сте успели. Та, Далас, горещия Далас.
Отидох там, започнах да тренирам, започнах да уча. Беше интензивно. Вечер ходех на уроци по английски език, защото трябваше да бъда на ниво, в което да мога да уча лекциите, да бъда адекватна на всички изпити, заедно с всички други студенти. Нямаше място за... Нямаше свободно време и по-добре. Просто защото спортът пази от много вредни влияния, като тютюно пушене, алкохол и далеч по-различни и опасни субстанции. Започнах да уча, но пък контузиите зачестиха. Не се знаеше какво ми има, защото тъкмо започвах да тренирам, да влизам във форма отново. И все нещо се случваше, което доведе до провеждането на пълни изследвания, здравни изследвания, които пък показаха, че имам ранна фаза на остеопороза. Говоря ви за едни 18-19 години, нямах 20 дори. И просто в един момент ми казаха лекарите, че аз трябва да спра да се състезавам, да спра да бягам, за да мога един ден да бъда здрава жена, която да роди здраво детенце. Все пак аз съм жена в случая и се радвам, че тогава поех по този труден път, а не се заинатих и не продължих да бягам, защото, както ви казах, имам детенце, което е вече на близо 2 години. Здрав е. Благодаря на Бог. Благодаря. Беше ми изключително трудно да спра да се състезавам, защото, както сравних в началото, бягането означаваше целия ми живот. Всичко беше подчинено на бягането. Както и да е, отново дойде време да се събера. А спомням си, че имаше трудни моменти, в които гледах куфара си под колежанското легло. Плачех от яд, не от друго. Плачех и си казвах, не, трябва да остана, за да завърша започнатото. Аз не съм човек, който се отказва. После ще го мисля какво е могло да бъде. И така, за пореден път стиснах зъби. Като се замисля, постоянно съм ги стискала явно, за да стигна до тук, но си е заслужавало. Стиснах зъби и завърших. Получих диплома за телевизионна журналистика. Това работя и в момента, за което се радвам. Водещ новини съм и паралелно правя едно предаване, една поредица, която се нарича Завърналите се, в която разказвам истории на хора като мен, които след живот и работа в чужбина се прибират, не мрънкат, не се оправдават, а напротив, действат, за да променят. Ако не за тях, то за техните деца, дай Боже за внуци, да бъде една по-различна България, която искаме да видим, но пък не знам защо много хора не желаят да работят в тази насока, а просто оставят на някой друг да се занимава. Но преди да се върнем, да отидем към завърналите се всъщност и да ви покажа какво правя, искам да ви обърна внимание малко на момента ми на всичките години, които пък прекарах в Чикаго. С една дума, ето едно дипломиране в дясно. В Южния методистски университет, една от наградите, които бях получила в Далас като атлет. Да завърших на следващия ден, нищо, че ми беше толкова приятно вече, и то последната година ми стана приятно в Далас, защото вече бях доста напред с езика, знаех какво правя, получаваха ми се нещата, въпреки че работех на две места, само и само за да нямам време да мисля за всичко останало, което ми се беше случило. На следващия ден след дипломирането се прибрах в България, на хъсана и намахана с американската диплома, че ще си намеря работа по специалността. Бях на стаж в националната телевизия BTV и всъщност благодарение на този стаж сегашният директор на новини и актуални предавания Тони Хекемян ме препоръча на екипа, който създаваше първата българска медия извън България, BIT, със студио в Чикаго. И така, нищо, че не исках да съм в Щатите, по един или друг начин съдбата пак ме отведе в Щатите. Този път обаче, ако в Далас бях на плюс 40, в Чикаго бях на минус 40. Помня една жива връзка, която направихме с един оператор долу от брега. Не знам дали знаете, Чикаго е ветровития град. Постоянно духа, няма спасение от вятъра. Та на тази жива връзка бяхме в ски екипировка с едни такива хендвормъри се наричат. Всякакви такива неща бяхме взели, които да ни стоплят.
И изведнъж апаратната ни казват, не подсмърчайте, а ти наистина не усещаш кога имаш и кога ти тече или супол или нещо друго, наистина не можеш да прецениш. Та плюс 40 градуса, минус 40 градуса. Но там имах възможността да работя, виждате, с Ралица Василева, всеки знае може би това име, българката в CNN. Тя ми беше директор, тя водеше централните новини, аз водех късните новини. В Чикаго останах близо 5 години. Направих много полезни, според мен, репортажи за емигрантите, защото такава беше насочеността на медията. И след едни 5 години стана ясно, че собствениците на медията искат да закрият Чикагското студио, затова и прецених, че може би вече е време да сложа край на щатите. Не знаех за колко време и да се прибера. Така си дойдох тук, където пък медията имаше вече и своето Софийско студио. Продължих работата си в него. И всъщност не толкова прибирането ми е важно, колкото оставането, защото всеки от отбора, към който аз принадлежа на завръщащи се хора, знае къде се прибира. Знае проблемите, знае дупките по пътищата, знае административните трудности, които те съпътстват за ваденето понякога на една лична карта. И затова оставането е важно за мен. Затова за него исках да ви говоря, защото аз наистина мога да тръгна навсякъде, но пък бях и страшно вече уморена от това два куфара, постоянно да са зад вратата, да са полуготови, за да тръгна пак на някъде. А и все пак исках вече да създам семейство, което пък не виждах да направя в Съединените щати. Не знам дали знаете, там майчинството е 3-4 месеца. След това трябва да се върнеш на работа. Такава е реалността. И затова тук смятам, че съм един много по-пълноценен родител. Мога да дам много на моето дете, което ще видите. Ей, там в колажа, виждате ли моя най-голям фен с книгата Завърналите се долу вляво? Да, беше в проходилка тогава и я взе. Книгата, която пък написах докато бях бременна, от издателство Слънчевите хора горе в ляво. От издателство AMG Publishing повярваха в това, което правя, защото аз приемам работата си като мисия. И ми предложиха да издам книга. С това се занимах, докато бях бременна. Не се виждах да съм от майките и жените, които гледа и чете постоянно за памперси, за нещо друго свързано с майчинството. Оставих на страна, гледах да се храня здравословно, да тичам. Виждам, че вече нямам време, но след малко съм готова, обещавам ви. Реших да издам книгата, започнах да пиша, нещо, което много голямо удоволствие ми достави, защото дадох живот на още на 21 истории, дадох им живот не само на екрана, но и на хартия. И се радвам, че докато пишех последната история, няколко часа по-късно започнаха и контракциите ми и влязох да раждам, т.е. Иоанн изчака последната история да напиша. И така се случи, че детето беляза тази книга. На всичкото отгоре преместихме се тогава в ново жилище, редих и кухня, кърмих след това. Пак се справих с доста дини под една мишница, за което благодаря на Господ, може би, че ми е дал по-желязна дисциплина и с всичко мога да се справям, включително с душ за 40 секунди. Това ми е рекорда сега, без коса, което пак е добре да се отбележи при жените. Да, това са снимки от откриването, от премиерата на книгата. Мои приятели дойдоха, за което много им благодаря. Но истината, хора, е, че се радвам от това, което правя и виждам смисъл в него. Знам, че всички работим за пари в края на деня. Плащаме сметки не с усмивки, а с пари, но всъщност, когато отида някъде да правя история и някой дядо или баба каже, дано и моето да се върне един ден, моето внуче, например, ами това те оставя без думи и те кара наистина да смяташ, че си свършил добре работата и да си легнеш и да спиш спокойно. Та в края на това, което искам да ви кажа, стои в основата да оставате и да сбъдвате вас, да сбъдвате мечтите си всеки ден. Ако можете да сбъднете нечи и други мечти, давайте. Защото с радост ще ви споделя, че първия хонорар, който получих като автор на книгата Завърналите се,
Дарих за лечението на 9 болни дечица. Нищо не остана за мен. Исках да си взема поне нещо, което като автор така да се отбележи и да си го пазя за спомен, но ще изчакам следващи хонорари, дай Боже да има, които пак мисля да дарявам, защото виждам колко е трудно да отглеждаш детенце, а не мога да си помисля детето да е болно. Така че ако можете, правете добро, връща се, повярвайте, бъдете себе си, бъдете най-добрата си версия, ако можете да помагате, помагайте, ако не можете, не пречете. Има кой да го върши и това. И наистина сбъдвайте себе си така, както виждате и така, както смятате за правилно, защото, както ви казах, моите успехи и моите провали са си мои. Нещо, за което много се радвам, защото нямам кого да обвинявам други го, освен мен самата. А тук са едни други снимки, да. Кърмя на плажа, виждате, с мен лятото с детенце. Така че няма извинения за младите дами тук, които тепърва мислят да станат майки, винаги има как. Отново детенцето е горе, а пък в мое дясно имах удоволствието да водя и Нощта на звездите преди няколко години. Сенчо Керязов, знаете, най-известният ни цирков артист, еквилибрист. Така че можете да сбъдвате себе си и в България. Затова са тези снимки тук, за да ви покажа, че винаги има как да покажете най-доброто и то да бъде забелязано рано или късно, дори и далеч от прожектори, дори и далеч от хорски очи. Хубаво е да знаете вие какво сте направили, а не толкова обществото. Благодаря ви, че бяхте днес с нас. И отново, че отделихте от времето си, защото това е доста ценен ресурс. Не разполагаме, никога не знаем кога ще ни свърши, така че наистина дарявайте го умно и го потребявайте умно. Желая ви здраве, най-важното, и светли празници, много споделени мигове с любимите ви хора. Благодаря!